днешното заседание на Общински съвет се мотивира. Проектът за дневен ред е пред вас. Състои се от 17 точки, който е съгласен да стане проект за днешната сесия. Мога да гласува вдигане на ръка. Преди да започнем работа по същество, искам да обявя, че Общинският съветник Сейдин Усман е подал заявление в Деловодството Общинския съвет да бъде включен в групата на политическа партия Движение за права и свободи. Това е за протокола. Преминаваме към точка първа от дневния ред. Записка с входящ номер 353 от кмета на общината относно изразяване на съгласие за разделяне на поземлен имот. Публична общинска собственост находящ се в землището на село Борисово и за промяна на начина на трайно ползване на проектен новообразуван имот. Заповядайте, господин Атанасов. Добър ден, докладната записка е изготвена въз основа на постъпило искане от управителя на фуражния завод клон село Борисово за закупуване на площ с размер 5 декара за изграждане на банки. Като мотиви представя необходимостта от такъв за нуждите на служителите, които ежедневно пътуват с лични правилни средства на завода, както за товарните автомобили, обслужващи, свързани с неговата дейност. Процедурният имот е пасище, публична общинска собственост на община Сливополе. Исканата за закупуване площ се намира в тази част на пасището, намираща се непосредствено в фуражния завод, която част няма характеристиките и свойствата на пасище. По-подробно е описано в докладната записка. Техническото фактическо състояние на площта на терен. С проекта на решение ви предлагаме във връзка с проявения интерес и във връзка с състоянието на площта да изразите съгласие за разделянето на пасището на три нови поземлени имота, двата от които ще продължат да бъдат пасище, а третият съответства на тези 5 декара, които управителят на завода желая да закупи. Тъй като площта е загубила на практика характеристиките си, които са на пасище, предлагаме с настоящото решение да се изрази и съгласие, след като разделянето на пасището с съобразно представение към докладната записка проект за разделяне бъде факт и в кадастралната карта на новообразуваните имоти бъдат в надлежния ред отразени, да се предприемат от страна на кмета на общината последващи действия по закон за промяната на начина на трайно ползване от пасище в друг вид поземлен имот с неопределено стопанско предназначение, което ще позволи на бъдещ етап следващи действия по подготовката за продажба на исканата площ. Благодаря. Благодаря, господин Кръстев. Да ви чухте докладчика, имате думата за коментари по допълната записка. Ако нямате, госпожица Василева, становището на Комисията по общинска собственост. Становището на комисията е със 7 глава 2-3 месеца, докладната записка да бъде за разглеждане на сесията на комисията. Юлиан Иванов е за. Елена Василева. За. Елен Симеон. Стоил Ясен. Антоанета Василева. За. Чермол Исмаил. За. Люпена Айвас. За. Георги Георгиев. За. Житко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Теоданур Макулов. За. Женайден Мустафов. За. Ежайден Исуф. За. Селейдин Усман. За. Айдън Ахметов. За. Белизар Ясен. За. От дневния ред, докладна записка с изходящ номер 354 от кмета на общината относно допълване списъка на пътуващите учители. Уважаеми колеги, в името на
докладна година през комисия, разгледана е, там беше одобрена, става въпрос за това, че трябва да актуализираме списък на пътуващи служители в община Сливополе поради настъпени промени. Въпросът опира до следното, да допълва списъка с пътуващи служители в община Сливополе за лицата Милге Майсерова Арифова, специалист в общинска собственост, пътува от Русе с Лимполи обратно, считан от 1-8. Игнат Алексеев Иванов, шофьор, специализиран с товарен автомобил към предприятието комунални дейности, пътува Борисово с Лимполи обратно, считан от 1-2-4. И Зерин Нурхан Наимова, учител ЦДГ Пролет, филиал Стамбулово, пътува от Русе, Стамбулово и обратно, считан от 1-9-24 година. Моля за да приемете и одобрите решението. Не ги имате думата да ви позната. Ако няма, госпожа Василева, в комисията хуманитарна дейност беше разгледана, становището. Постоянната комисия единодушно предлага докладната записка да бъде за разгледане на сесията на общинския съвет със становището за приемане. Благодаря. Който е съгласен да приеме решението до предната записка, моля да гласувате на ръка. Благодаря. Против, въздържали се, няма. Точка 3. Докладна записка с входящ номер 355 от кмета на общината относно промени в бюджета и плана за капиталови разходи за 2024 година. Уважаеми колеги, става въпрос за следното. В община Сливополе постъпи докладна от директор на общинско предприятие комунални дейности за необходимост от спешен ремонт на валяк. Предстоящият ремонт е на двигателя на валяка, който попада в класификацията за основен ремонт. Необходимите средства са в размер от 7500 лева, които ще се подсигурят от резерва. Предлагаме от параграф 0098 резерв 7000 лева и 500 да се прехвърлят в параграф 5100 основен ремонт. Валяка е на общинското предприятие, изключително много ми е необходим за работата по есенно-зимната подготовка на пътища и други неща, които има в нашата община по всички населени места. Много е необходимо да се направи прехвърлянето на средства, за да могат да се закупят нещата и да бъде отремонтиран валяка, с който е необходим. Валяка е наш. Благодаря, господин Атанасов. Къде ви имате думата по пътната? Ако няма желаещи, становището на комисията по финанси и икономическо развитие, господин Манулов. Тяната комисия със 7 гласа за, от 7 присъствали, предлага допълната да влезе за разглеждане на сесия на общинския съвет. Преминаваме към пункт на гласуване. Илиана Иванов е за. Ивелина Василева. Да. Красимир Симеонов. Да. Антоанета Василева. Да. Шанов Исмаил. Да. Любена Ивас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Иванин Макури. Да. Юнайдън Мустафов. За. Бедрелин Исов. Да. Селедин Усман. Да. Айдън Ахмедов. За. Тризва Ясен. Върхото от дневния ред, докладна записка с входящ номер 356 от кмета на общината относно промени в бюджета и плана за капиталови разходи за 2024 година. Заповядайте, господин Атанасов. Уважаеми колеги, в община Сливополе постъпи докладна от кмета на село Борисово за закупуване на прикачен инвентар за трактор Пулчър, който е необходим за извършване на дейности по поддръжка на зелените площи в местото. До този момент правихме рекомендации с два мълчара, гледахме да обслужим цялата община, обаче тревата расте в един и същи период и има места, където се закъснява.
Затова се налага във всяко кметство да има нужната прикачна техника, за да могат кметовете точно и коректно да си вършат работата. Основателна е докладната, става въпрос за необходими 7000 лева за този мунчар. Той е по-универсален, по-голям, с повече възможности за обработка на банкетните положения и самото косение на площите. И предлагаме, искам да кажа това, че финансирането ще бъде за сметка и от бюджета на кметството. Просто съгласувано е с господин Михов, огледани са нещата, изследена е програмата финансовата на кметството, за да могат да се намерят тези 7000 лева. Парите са намерени и предлагам параграф 10-15 от там да се вземат 5000 лева и от параграф 10-16 2000 лева стават общо 7000 лева и влизат в параграф 52.05 разходи за закупуване при качане на там. Господин Михов, това е много поле. Ви бяхте доста изчерпателен. Освен да ви благодаря и да приветствам и да поискам от тези съветници да гласуват за закупуването на мрежа. Благодаря и на двамата. Вие имате думата по едната записка. Господин Махмудов, становището на Комисията по финанси и икономическо развитие. Последната комисия с 7 гласа за от 7 присъствали предлага докладната да влезе за разглеждане на сесия на общинския съвет. Преминаваме към поименно гласуване. Илиана Иванов е за. Емилина Василева. Да. Красимир Симеонов. Да. Антоанета Василева. Да. Шенол Исмирл. Да. Любен Айвас. Да. Георги Георгиев. Да. Живко Желев. Да. Павел Георгиев. Да. Антон Пенчев. Да. Иванур Махмудов. Да. Юнайдан Мустафов. Да. Бехалидин. Да. Исур. Селедин Усман. Да. Айдан Ахмедов. Да. Елизар Ясен. Да. Ето точка от дневния ред, от една записка с входящ номер 357 от кмета на общината относно промени в бюджета и плана за капиталови разходи за 2024 година. Заповядайте, господин Атанасов. Уважаеми колеги, има крещяща необходимост от закупуване на топляема помпа за доставяне на вода в резервоарите за поливане на тревните настилки на стадиона в Сливополе. Помпата, която до момента сме ползвали, се повреди и не подлежи на ремонт. Стадиона на Сливополе е един от най-хубавите и добре поддържани стадиони в областта въобще. Направиха се всички възможни опити, старата помпа мина през възможни специалисти и сервизи и в крайна краища отказаха, не може да бъде възстановена. Заради това, за да можем да продължим да се поддържаме стадиона, което е изключително много необходимо. Вие знаете колко имаме там 3 отбора, мъжки, 2 младежки, детски, младежки и така нататък. Стадиона е необходим за нуждите на населението, на нашето населено място. Необходима е сумата от 7200 лева. Предлагаме да се направи прехвърляне на средства от параграф 51.00 и се влезе в параграф 52.03 за купуване на отопляемата помпа, за която ще е необходима сумата от 7200. Подробно в докладната са описани перата, по които ще се вземат средства. Благодаря. Благодаря и аз, господин Атанасов, който ще пикмета. За коментари. Ако няма господин становището на комисията за финанси и икономическо развитие. Постоянната комисия със 7 гласа за от 7 присъствали предлага докладната записка да бъде за разглеждане на сесия на общински съвет. Благодаря. Илиана Иванов е за. Евгения Василева. Да. Есмир Симеонов. Да. Антоанета Василева. За. Шенол Исмирлов. Да. Любен Айвас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За.
Павел Георгиев. Да. Антон Пенчев. Да. Иланур Махмудов. Да. Юнай Мустафов. Да. Белядин Исур. Да. Селядин Осман. Да. Радин Ахмедов. Да. Елизар Ясен. Да. Шеста точка. Докладна записка с входящ номер 358 от кмета на общината относно допълнително възнаграждение на кметовете на кметства. Имате нас по заповедайте. Уважаеми колеги общински съветници, на комисията по финанси подробно беше разгледана докладната, която съм внесъл пред комисията, разбира се, и общински съвет във връзка с допълнително възнаграждение на труда на кметовете на община Сливо поле от населените места. Съвсем отговорно казвам, че това е необходимо да се направи. По населените места кметовете се справят добре с възложените им задачи и ангажименти към населението от населените места. Подробно е описано с какво точно се занимават. До този момент няма ни нарушения под местата, няма ни неизпълнени задачи, успяват да се справят всеки един по-отделно. Разгледано е положението на всеки един от кметовете на оперативка на ръководството на общината по-отделно. Взети са под внимание някои неща, които евентуално закъсняват и други. Коментар е направен, взети са бележки, всичко е коригирано и смятам, че ще успеем да подготвим общината за есенно-зимния период и да няма никакви проблеми. Трябва да ви кажа, че възможността кмет вече става нещо изключително трудно. Да се кмет в едно населено място означава 24 часа, няма почивен ден, няма ден, няма нощ. Освен това, няма и проблем, по който да не може да не можеш да отговориш. За всичко, каквото се случва в населеното място, първо е кмета. Искам да ви помоля да уважим, да уважите докладната, да я подкрепите и да заверим тези скромни суми, които евентуално могат да се предоставят на кметовете като допълнително възнаграждение за добре свършена работа. Вижте, общината, екипа на общинска администрация с кметския екип до момента, финансовата ни дисциплина е отлична. Нямаме никъде нищо, което да е заплачено, да не е разплатено, да не е уреден. Всичко това е уредено. Личен асистент, топъл обяд, патронажи, всичко регулярно върви. Има проблеми, много проблеми. Живеем в много тежка обстановка, но мотивацията на кметовете на лице заслужават да бъдат поощрени. Предложил съм докладната, да не зачитам сега на кого какво. Има разлика в възнаграждението на двама кмета. Това е на кмета на Голямо Врано и кмета на Ряково. За тях тяхното население е с около 1000 човека повече от другите. По-големи населени места. Заради това има малка разлика в сумите, които съм предложил. Ако има въпроси, задайте ги, готов съм да отговоря, но смятам, че подхождаме коректно по проблема. Благодаря. Колеги, имате думата за коментари. Становището на комисията по финанси и икономическо развитие. Постоянната комисия със 7 гласа за и 7 присъствали предлага докладната записка да влезе за разглеждане на сесия на общински съвет. Преминаваме към поименно гласуване. Илиян Иванов е за. Илина Василева. За. Красимир Симеонов. Антоанета Василева. За. Шенол Смелов. За. Любен Айвас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Иванур Махмудов. Да. Юнайдън Мустафов. За. Бехайдин Исуф. Да. Селядин Осман. За. Айдън Ахмедов. За. Елизар Ясен. За.
Седма точка от дневния ред. Предложение от Илиян Иванов относно допълнително възнаграждение на кмета на община Сливо. Колеги, предложението може да се откива затвърни много като Общинския съвет, като председател на Общинския съвет, защото по закон кмета няма как да си определи само възнаграждението. Кмета на общината, Общинския съвет трябва да го определи и заради това той излиза от мое име. Предложението, това, което се отнася или беше казано по-точно по предходната докладна, се отнася и за кмета на общината. Нееднократно съм заявявал от тази трибуна, че той се явява като методически отговорник на кметовите на кметства, ръководи и контролира дейността на цялата общинска администрация, включително и тази от кметства. Отговаря за проектите и всичко останало, което се случва в живота и в бита на общината. Така че аз му предлагам той също да бъде с материално стимулиране допълнително, което е посочено тук в докладната от предложението. По-точно 4425 лева. Чухме, че няма общината неразплатени разходи и задължения, с които да удържим още повече бюджета, може да си го позволи. Така че ви предлагам да подкрепите това предложение. Имате думата за коментари по докладната записка. Ако няма желаящи, давам думата на господин Махмудов да изрази становището на Постоянната комисия по финанси и икономическо развитие. Постоянната комисия със 7 гласа за, от 7 присъствали, предлага докладната записка да влезе за разглеждане на сесия на Общинския съвет. Благодаря. Преминаваме към гласуване. Илиян Иванов е за. Юлина Василева. За. Красимир Симеон. За. Антоанета Василева. За. Шенова Исмаил. За. Любена Ивас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Еленур Махмудов. Да. Геннадий Мустапов. За. Ефедин Исуф. Да. Селедин Усман. За. Айдан Ахмедов. Да. Велизар Ясенов. За. Точка 8 от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 360 от кмета на общината относно определение на продажна цена за имот частна общинска собственост на входящ се оценка Бършлен. Господин Арманов, тук е Огнян Кръстев. Огнян Кръстев. Благодаря. Става въпрос за застроена земя в село Бръшлен и предложение за продажбата и в полза на собственика на законно построено построение на тази земя. Законът на общинската собственост предвижда продажбата да осъществи от кмета на общината без провеждане на състезателна процедура, като в правомощията на общинския съвет остава определението на продажната цена. И за целта е изготвена на пазарна оценка, която е приложена към докладната записка и с проекта на решение предлагаме да одобрите продажната за осъществяване на земята. Благодаря. Господин Кръстев, вие имате думата. Господин Василева, становището на комисията по общинска собственост. Становището на комисията по общинска собственост е с 7 гласа за, 7 присъствали, докладната записка да влезе за разглеждане на сесията на общинска. Преминаваме към поименно гласуване. Илиян Иванов е за. Юлина Василева. За. Красимир Симеонов. Да. Антоанета Василева. Да. Шенова Исмаилова. Да.
Йовбек Айлас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Теодор Махмудов. За. Юнайдън Мустафов. За. Бехайдин Исур. Да. Селедин Осман. За. Айдън Ахмедов. За. Мирзал Ясен. За. Точка 9-та. Обявление за подна записка с входящ номер 361 от кмета на общината относно продажба на част от недвижим имот, частна общинска собственост, притежавани в режим на съсобственост и находящи се в село Борисово. Заповядайте, господин Атанасов. Огнян Кръстев, коментира. В района на Стопански двор, село Борисово, община Сливкне притежава две обособени части от едноетажна масивна сграда. Двете части са с предназначение бивши телчаници. Средната обособена реална част от сградата е бивша ветеринарна лечебница, която е собственост на държавата и поради което назоваваме предмета на настоящата докладна записка продажба на имот, който е в режим, притежаван в режим на съсобственост, в съсобственост не с държавата. По отношение на западната обособена част от сградата, е поступило писменно искане за нейното закупуване. Частта е в доста лошо състояние. Поне 10 години назад не е ползвана под наем и не е проявяван интерес. Смятаме, че продажбата и би била рентабилна, тъй като единствено нов собственик би вложил средства, които ще са в значителен размер за нейното привеждане в състояние, позволяващо да бъде използвано по предназначение. Предвид това, че реалната част предмет на докладната записка е в режим на съсобственост с държавата, съгласно закона за собствеността, продажба в полза на трети лица се допуска единствено ако първо съсобственикът предложи своята част на другия съсобственик и той откаже изкупуването ѝ и при същите условия той може да продаде на трети лица своята част. Освен на съсобствеността между реалните части от сградата, земята, върху която е построена цялата сграда, е държавна собственост. Това е другата причина, поради която следва първо да се предложи изкупуването на тази част от държавата и след това, ако тя откаже по надлежния ред, можем да обявим частта за продажба на свободна рутинна състезателна процедура. Разполагате с пазарна оценка, сочене в докладната записка. Предлагаме тази част, която е описана подробно и е предмет на съответния акт за общинска собственост, да бъде предложена за изкупуване на държавата чрез Министерството на земеделието и храните. Благодаря, господин Кръстев. Колеги, чухме докладчика. Имате думата. Ако няма желаещи, госпожо Севасилева, становището на комисията по общинска собственост. Становището на комисията по общинска собственост е със 7 гласа за отхвърляне на присъства и докладната записка да влезе за разглеждане на 60 на общинска съвет. Преминаваме към гласуване. Елена Иванов е за. Евелина Василева. За. Красимир Симеонов. За. Антонията Василева. За. Шанол Исмаилов. За. Георгиана Ивас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Теодор Махмудов. За. Гюнайдън Мустафов. За. Бехайдин Исук. Да. Селедин Осман. За. Айдън Ахмедов. За. Велизар Ясен. За. Минаваме към 10-та точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 362 от кмета на общината относно изразяване на съгласие за промяна на начина на крайно ползване на поземлен имот, публична общинска собственост и обявяване на имота за частна общинска собственост. Заповядайте, господин Атанасов. Докладва Огин Кръстев. Тук отново имаме проявен писмен интерес за закупуване на площа. Само въпрос за пасище, взаимостта на град Сливополе. В покрайнините на населено място с нищожната площ 242 квадрата.
Прецедираме, че площта също на терен не притежава характеристиките на пасище, не е ползвано като такова никога до сега, поне през последните десетина години, то е проявяван интерес за което. С оглед на посочените факти е преценено, че може да бъде предложено на вашето внимание да изразите съгласие за промяна на вашето натрайно ползване на имота от пасище в друг вид поземлен имот без определено стопанско предназначение. Фактическата ситуация по загубата на свойствата на имота да бъде пасище сочи, че то може да бъде обявено за частна общинска собственост, тъй като причината да бъде публична общинска собственост е факта, че е пасище. Това е запълнова императивна разпоредба. С проекта на решение предлагаме първо изразяване на съгласие за промяна на начин на трайно ползване и след като то бъде реализирано и отразено в кадастралната карта по надлежния ред, да изразите съгласие, съгласно да бъдат предприети действия по обявяването на имота за частна общинска собственост и съответно съставяне на акт за частна общинска собственост, което ще позволи бъдещи действия за изготвяне на предложение за евентуалната продажба на имота. Благодаря и аз. Колеги, имате думата за коментари по докладната разписка. Ако няма желаещи, господин Цесилев, становището на комисията по общинска собственост. Приемната комисия със 7 гласа за, 7 присъства и съгласа за кандидатката да бъде за разглеждане на сесия на общински съвет. Добре, преминаваме към гласуване. Илиан Иванов е за. Ирина Василева. Да. Красимир Симеонов. Антоанета Василева. Да. Шенол Исмаил. Да. Гърбена Айвас. Да. Юрий Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. Да. Антон Пенчев. Да. Елвинур Махмудов. Да. Юнайдън Мустафов. За. Бехайдин Исов. Да. Селейдин Осман. За. Айдан Ахмедов. За. Велизар Ясенов. За. 11 точка от дневния ред, докладна записка с входящ номер 363 от кмета на общината относно продажба на недвижим имот, частна общинска собственост, находяща в село Голямо Раново. Докладно и кресле. Обичайна докладна записка, проявени интерес за закупуване на незастроено дворно място в село Голямо Раново, отредено за жилищно строителство. Продажбата е възможна при провеждане на състезателна процедура. Предлагаме да се обяви търг с явно наддаване за продажба на имота, като в докладната записка разполагате с информация за изготвената пазарна оценка и също така в проекта на решение е предложена тя като стойност за извършване на разпоредителната сделба. Имаме допълнителни въпроси. Имате думата. Полиция Василева. Становището на комисията по общинска собственост. Становището на комисията по общинска собственост е с 7 гласа за оценен присъствал и докладната записка на бъде разглеждане на сесия на общинския съвет. Преминаваме към гласуване. Илиан Иванов е за. Евелина Василева. Да. Красимир Симеонов. Да. Антоанета Василева. За. Шенол Исмаилов. За. Дълпена Айвас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Елвинур Махмудов. Да. Юнайдън Мустафов. За. Бехайдин Исов. Да. Селейдин Осман. За. Айдан Ахмедов. За. Велизар Ясен. За. 12-та точка от дневния ред. Докладна записка от кмета на общината относно определяне на продажна цена за имот частна общинска собственост на находящ се в град Сливо поле. Заповядайте, господин Атанасов. Под предметът на докладната записка е определяне на продажна цена за продажбата на застроена земя в полза на собственост на законно построена постройка на година. Имотът се намира в град Сливо поле. Строежът е реализиран вследствие на сключен договор за отстъпено право на строеж.
продажбата в тези случаи се извършва от кмета на общината без провеждане на търг или конкурс. Следва с ваше решение да бъде определена продажната цена за сделката. За целта е предоставена изготвената пазарна оценка от лицензиран независим център на инвестиции. Колеги, имате думата за коментари. Господин Василев, становището на комисията по общинска собственост. Становището на комисията по общинска собственост е с 7 гласа за, 2 гласа против, докладната записка да влезе за разглеждане на сесията на общинската собственост. Поименно гласуване, Илиан Иванов е за. Ирина Василева. За. Красимир Симеон. Антоанета Василева. За. Шанол Измиров. За. Гюпен Айвас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Иванур Махмудов. Да. Гюнайдън Мустафов. За. Хайдин Исуф. Да. Селедин Осман. За. Айдън Ахмедов. За. Велизар Ясенов. За. Преминаваме към 13-та точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 365 от кмета на общината относно предоставяне на имот частна общинска собственост безвъзмездно за управление на общинско предприятие с комунални дейности. За кое е? Доклад за Кръстия Българ. Става въпрос за базата, в която в момента се помещават общинско предприятие комунални дейности на входа на градска група и на средствена бенталя, всички я знаем. В правилника за организацията, устройството и дейността на общинското предприятие е предвидено, че общината предоставя безвъзмездно за управление имоти, които не са необходими за органите на местното самоуправление, за нуждите на общинското предприятие. Закона за общинската собственост също предвижда, че такива имоти безвъзмездно могат да бъдат предоставени за управление на звена на общинска бюджетна издръжка. Изключително подходяща сграда, бих казал единствената, която е подходяща за дейностите на предприятието, понеже до момента не е включена с ваше решение в устройствения правилник, с настоящата докладна записка и съответно проект за решение, предлагаме да се реши тя да бъде включена в активите на общинското предприятие с вид сделка, предоставени право за безвъзмездно управление. Благодаря, господин Кръстя. Колеги, имате думата по докладната записка. Госпожице Василева, становището на комисията по общинска собственост. Становището на комисията по общинска собственост е с 7 гласа за и 7 присъствали. Докладната записка да бъде за разглеждане на комисията на общинска собственост. Благодаря. Преминаваме към поименно гласуване. Илиан Иванов е за. Ивина Василева. За. Красимир Симеонов. Да. Антоанета Василева. Да. Шенол Исмаилов. За. Юрбен Айлас. Да. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. Да. Антон Пенчев. Да. Юрбен Махмудов. Да. Гюнайдън Мустафов. За. Бехайдин Исур. Да. Селедин Осман. За. Айдън Ахмедов. За. Велизар Ясенов. За. Преминаваме към 14-та точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 367 от господин Атанасов относно искане за отпускане на безлихвен заем на МИРГ Главница Тутракан с Лило. Коле, заповядайте, господин Атанасов, за коментар. Коментар го правим господин Павлов Петров. С малка протекция този МИРК работил през първия програмен период от 2007-2014 година, през което време е постигнал доста големи успехи. Около 1 милион лева общината е получила от тях в различни проекти, например този в Бръшлен, центъра, тази детска площадка, която тук всички мали са доволни, стадиона в Лилополе,
детска площадка в Ряхово, парка в Бабово и така нататък. На следващия програмен период те не са успяли да си защитят стратегията и затова този МИРК е останал само на книга, все пак юридически не е прекратен. В настоящия програмен период те печелят на ново стратегия за разработване на да работи МИРГа през следващия програмен период, като тази стратегия се изисква да бъде изпълнена предварително, да бъде изпълнена, да бъде направена и прият от ДФЗ и чак тогава да им се плати въпросните 25 000 лева. За тази цел те трябва все пак нещо да правят, за да го направят и имат нужда от средства и затова моля за този авансов заем в рамките на 8 000 от 3-те общини. В тази връзка, в следващия петък, в 10 часа тук, те ще дойдат да обяснят Аджиба какво смятат да правят в тази стратегия, защото аз препоръчвам и каня всички вас да дойдете, за да може да чуете какво ще включат в тази стратегия, защото нищо чудно, някои от тях са виждали риба само в тигана. А пък това е за рибарска група. Просто ви каня, моля ви, следващия петък да дойдете в 10 часа тук, за да чуете какво ще бъде включено. Защо? Защото може да има някакви такива екзотични истории, като например, дайте да направим един френски лицей тук. Или пък да кажем, и като кажем, да няма деца, те да кажат, абе, деца ще ви направим. Нали? И така нататък. Като това, последното, ако трябва лично аз да го изпълнявам, трябва да има подизпълнител, но то друга работа. И за това ви моля, евентуално, значи, следващия път е да дойдете, а сега да приемем това нещо, с което да им дадем възможност, с което ще върна, а не ще чекам стратегия. Благодаря. Сега сме работили много лица. Работа е някакво моето, като се тега се изказване. Вие имате думата за коментар. Имахме становището на комисията по финанси и икономическа политика. Постоянната комисия със 7 гласа за, от 7 присъствали, предлага допълната записка да вземе за разглеждане на всеки един общ акт. Преминаваме към поименно гласуване. Илия Иванов за. Илина Василева. Красимир Симонов. Антуанита Василева. Жанова Измайлова. Гюрбен Айвас. За. Георги Георгиев. За. Живко Жирев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Елвенур Махмудов. Юнайдън Мустафов. За. Бехайдин Исуф. Да. Селедин Осман. За. Айдън Ахмедов. За. Елизар Ясен. За. Преминаваме към 15-та точка от дневния ред. Предложение от Валентина Танасов, кмет на община Сливо поле, относно предоставяне на, на временен безлихвен заем на МИГ от ръкан Сливо поле. Направен правил господин Петров. Уважаеми дами и господа, ситуацията е почти идентична с малки нюанси. Този момент е безпредседателна група, това, което е безпредседателна запасната група, той съществува само за Петърканска Сливополе и през програмен период, който мина вече, имаме много твърде добри успехи. Получили сме над 1 милион евро, само ще цитирам някои от тях. Примерно сега последната, която взехме е сцената за около 100 хиляди евро. По читалищата имаме 7 бройки, които са за всевъзможни такива празници на бакалавър, те са 7 бройки. Покрива на младежкия дом, имаме стадиона в голямо време, направихме сега на
Освен това имаме 7 улици в Сила при Виетнама. Някакво Рибния фест също ще направим. Едно гробището банкове, че е много възможно. Така че ние, очевидно, имаме доста голяма полза от действията на този миг. За съжаление се получи така, че този на просто Държавна фонд за земеделие продължава да увеличава времето, през което работи все още по старата програма и то се увеличава чак до 2025 година. През това време те получават някакви минимални средства, също така трябва да правят стратегия за развитие за следващия период и те смятат, че тези пари в момента не могат да покрият и молят за безлихвен заем от двете общини. И за това предлагаме на вашето внимание евентуално да им отпуснем такъв безлихвен заем, който ще го върнат на един шалах, всичко върви на ред. За това призовавам да гласувате за. Благодаря, господин Петров. Колеги, чухте докладчика. Имате думата. Господин Макрудов, становището на Постоянната комисия е финансово икономическо развитие. Постоянната комисия със 7 гласа за, от 7 присъствали, предлага допълната записка да влезе за разглеждане на сесия на общинския съвет. Именно гласуване Илиан Иванов е за. Евелина Василева. Да. Красимир Симеонов. Антонета Василева, Шемол Исмаилов, Георбен Айвас, Георги Георгиев, Живко Жеев, Павел Георгиев, Антон Пенчев, Владимир Махмудов, Юнайдан Мустапов, Бехайдин Мисов, Селевин Усман, Айдан Ахмедов, Велизар Ясен. Колеги, преминаваме към 16-та точка от дневния ред. Докладна записка от кмета на общината относно частична отмяна на влязло в законна сила решение номер 129 по протокол 12 от заседание на Общински съвет с ниво проведено на 25.07.24 година и вземане на решение за обявяване на открит конкурс за възлагане на дейности в общински гори, територии и територии по добив и доставка на дървесина на местното население за предстоящият отоплителен сезон. Заповядайте, господин Атанасов, за разяснение. Една добавена, която обиколи всички специалисти, консултанти по проблема общински гори и така нататък. Целта, която се преследваше, беше да се направи така, че да добием дървесина от нашите общински гори, да намерим балансирана цена, която означава да бъде цена под цената на всички продавачи на дървесина за огрев и да можем да обслужим населението на община Сиво поле за поредна година. Списъците върват. Продължавам до планата обаче за частта, която касае планата, ще направим някакъв тест. Благодаря. С посоченото решение вие ще изразите съгласие на сесията през 30 юли да бъде обявен и проведен конкурс за възлагане на дейности в общински горски територии по добив и доставка на дървесина в полза на местното население. Дървесината включва широколистни видове, в това число и акации. При теренна проверка в присъствието на лицензиран лесовът за подготовка на насажденията за сеч, а именно тяхното маркиране, е установено, че състоянието на акациевите насаждения съществено се различава от прогнозните данни, които първоначално са взети под внимание при изготвяне на докладната записка за вземане на посоченото решение, както и за подготовката на дървесината. Първоначалните данни са извлечени от предоставените от лесоустроителя станционни характеристики на съответните отделни плодове. Установеното на терен сочи доста по-низко качество от към диаметър на акациевата дървесина, което я прави с по-малка стойност и по-малко привлекателна за закупуване от страна на местното население за отоплителни цели. Предвид този факт е издадена заповед на кмета, с която първоначално обявеният конкурс е отменен само и единствено за частта
в частта касаеща акациите на съждение. Вчера е проведен конкурс за останалите дървесни видове и ще бъде избран изпълнител, успешно е преминала процедура. С настоящата докладна записка предлагаме това ваше влязло в сила решение от месец юли да бъде отменено, тъй като не е консумирано в частта за акациите на съждение и тази отмяна на решението за този дървесен вид ще доведе до фактическо видоизменение на точка 3 и 5, както подробно е точно на дървесната. Предвижда се в най-кратки срокове да бъде обявена и проведена процедурата за процедурния коментиран дървесен вид с цел да се осигури навременна доставка на местното население и да бъдат използвани подходящите метеорологични условия за подготовка на предстоящия отоплителен сезон. Готов съм да отговоря на допълнителни въпроси, ако има цялата. Цената, която планираме да се постигне, крайна с ДДС, това е най-голямата цена, в случай, че не се появи друг участник, който се конкурира, е 90 лева за пространствен кубичен метър. А с първото решение щяхме да постигнем нереална цена според нас, предвид състоянието на дървесината, около 120 лева, което ще да обрече на провал класирането на дървесината и ще да реши хората от нещо изключително важно, а именно подготовката за пространствената сега. Благодаря, господин Кръстев. Колеги, чухме добавичка. Имате ли въпроси към мен или към кмета? Госпожице Василева, становището на комисията по общинска собственост. Становището на комисията по общинска собственост е с 7 гласа за от 7 гласа. Този докладната записка да бъде за разглеждане на сесията на общинска събрание. Благодаря. Преминаваме към поименно гласуване. Илиана Ганов е за. Ивелина Василева. За. Красимир Симеонов. За. Антуанета Василева. За. Шенол Исмаилов. За. Любена Ивас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Илганур Махмудов. За. Юнайдан Мустафов. За. Бехайдин Исуп. Да. Селедин Осман. За. Айдан Ахмедов. За. Елизар Ясен. За. Колеги, преминаваме към точка последна. Други. Имате ли някакви съображения в тази точка? Не виждам.